Apple Watch SE е най-евтиният от серията часовница на Apple, предлагаш почти всички функции на достъпна цена. SE идва в два размера, 40 и 44 мм и е направен от алумини. Цените започват от 269 паунда в Англия, което е с цели 100 паунда по-евтино от Apple Watch Series 6. Здравейте на всички и добре дошли отново в каналът ни. В това видео ще направим едно ревю на Apple Watch SE. Останете до края на видеото, за да видите дали този часовник е подходящ за вас. Подобно на iPhone SE, идеята на Apple Watch SE е да предостави най-важните функции от технологията на Apple Watch в един по-евтин и по-достъпен вариант. Това, което липсва в SE, но го има в серия 6, е Always On Display, EKG кардиограма и Blood Oxygen Sensor. Екранът му е със същото качество като на серия 6, правейки го цветен и светъл. Тук не виждаме опцията постоянно на дисплей и за да активираме дисплея, трябва да завъртим ръката или да докоснем дисплея. Спецификациите на часовника са, както вече казахме, големина на циферблата 40 или 44 мм, тънък е 10,4 мм. Процесорът, който използва е S5, като същия процесор може да видим в Apple Watch 5. Имаме 1 GB RAM и имаме 32 GB памет, на която може, например, да се изтеглите офлайн музика и всякакви други неща и да ги използвате, когато нямате интернет на часовника. Операционната система, с която идва часовника, е WatchOS 7, Apple Watch SE е водоустойчив до 50 метра. Както вече казахме, процесорът е същия като на Apple Watch 5. На хартия е 20% по-бавен от новия серия 6, но няма да усетите каквато и да е разлика в бързината. Животът на батерията е доста добър. Издържаме около 36 часа. Това включва следение на съня, 30-минутно бягане с слушане на музика от Spotify. Батерията се зарежда напълно за около час 50 минути с магнитно зарядно, което е около 25 минути по-бавно от серия 6 и също като 5. От Apple не дават гаранция за живота на батерията. Обикновено животът на батерията изисква около 500 пълни цикъла, докато падне до 80%. Батерията може да бъде сменена за около 80 паунда. За направата на Apple Watch SE е използван 100% рециклиран алуминий. Часовникът идва в комплект без адаптер, само с wireless USB-A кабел. Тук показвам и двата часовника, този е 40 мм, а този е 44, за да може да направите едно сравнение. От дясната страна на часовника може да видим два бутона, като този горния, който е като колелце, може да го използваме за влизане в менюто, както и усилване, намаляне и скролване. Когато натиснем другия бутон или така нареченият Power бутон, ще ни излязат приложенията, които в момента са отворени. Ако го натиснем два пъти, ще ни излезе Apple Pay. Разбира се, ако го имаме активирано с картата. И ако просто натиснем и задържим този бутон, ще ни излязат опции да изключим часовника или отдолу може да видите Emergency SOS или спешно повикване. Хубаво е да настроите опцията за спешно повикване, тъй като ако ви се наложи и изпаднете в някаква спешна ситуация, само с едно задържане на бутона може да звъните на бърза помощ или спешния номер в страната. Между двата бутона може да видите мястото, където е микрофона. А от другата страна или от лявата страна на циферблата може да видим, че имаме само тонконките. И от задната страна на часовника може да видим всичките сензори. Как може да махнем самата къшка на часовника? Виждате, че имаме две бутончета. Когато натиснем бутончето, сега го натискам и виждате, че изкарахме едната страна на къщата. Може да натисна и другото бутонче. Малко трудно се натискат и изкарахме и другата къщка. Ако имате, например, серия 5 на часовника с 44 мм циферблат, може да използвате същите къщки, които са били от стария часовник. От Apple също така предлагат и доста повече видове къщки, които може да закупите отделно като комплект с вашия часовник. А сега ще направим тест, когато звъннем от часовника, как ще се чува самия микрофон на часовника на телефон. Или това е когато използвате само часовник без телефон. Йо, пак съм аз, сега правим проба, звъня от часовника, за да видим как се чува микрофона. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала, може да харесате видеото и да коментирате.